Здравейте, скъпи приятели! Честит понеделник! Кратък апдейт за това какво се случва с рубриката Мия Сан Уни. Тази седмица за мен ще бъде доста напрегната. Всеки ден ще снимам интервю. Започвам от днес с интервюта по медийна информатика, следват интервюта по право, по електротехника, машиностроене и психология. Също така ще имаме интервю с едно момиче, което прави Еразъм. До момента има снимани още 3 интервюта за фармация, за електротехника от едно момиче, което е първи семестър, за разлика от това, което ще снимам утре за електротехника, което е момче, което е завършил бакалавър вече. В ТУМ са и двамата. И интервюто за стоматология. Също така има снимани още 3 интервюта, по-скоро разходки и с общежитията в Мюнхен за общо 3 такива. Тях все още не съм почнала да ги публикувам, но предстои в най-скоро време. Общо ще се опитам да кача всички видеа до края на април, защото след това започва кандидатстването. Искрено се надявам вашето видео, което искате да видите, да е онлайн възможно най-скоро. Пожелавам ви успешно кандидатстване и се надявам нашите видеа да са ви поне малко полезни. Чао!